Зелени коридори за поставяне на ваксини срещу COVID-19 ще има в Шумен през почивните дни. Безплатни очни прегледи за деца до 18 години и възрастни хора над 50 години ще се проведат в Шумен на 21 юни. Телевизия Шумен ще подобри качеството на сигнала си до края на месец септември. Кметът на общината Любомир Христов обеща съдействие. Подробности по тези и други теми от деня в следващите минути. Да стартира новия телевизионен сезон в HD формат е една от амбициите на новия директор на телевизия Шумен, инженер Даниел Малев. Това обяви той в предаването ни Добър ден, Шумен. Предварителните разговори са проведени. Проект от договора за транслирането ни в HD формат е готов. И това е малка изненада, която до този момент не съм споделял с ръководството на общината. Но ние ще имаме възможност по второ трасе да излъчваме в много висока резолюция. Пълно съдействие на единствената телевизия в региона обеща кметът на общината Любомир Христов. Да, вие до сега телевизията е получавала такова съдействие. Аз само ще кажа, че от 2015 година, от когато съм кмет на община Шумен, бюджета на телевизията е увеличен някъде с около 130 000 лева. Преминаването на HD формат ще вдигне качеството на излъчването на медията. Шуменските хандболисти се похваляха с печелените купи и медали пред спонсора си Фикрет Индже. На срещата присъства и кметът на общината Любомир Христов. Момчетата искат да изразят своята благодарност за помощта, която вие им оказвате, не само на тях, а оказвате на общината за много събития, които се провеждат в нашия град. Хандболистите благодариха на Фикрет Индже за безусловната подкрепа и му връчиха медали. Това е медала за шампион на България, господин Индже. Благодарим го за сърце. Благодарим шампион на Даля Саво, Юрий Татичев и Любиорис. Дано дълги години да може да ги връчим. А това е за Купа България, действителна Купа България, първо място. Благодарим ви ваше име. Чок ти ще крив, да намерим, че ми круж. Голямо чест е за мен, много ви благодаря. Банкен ми калтен, с мен не ще дира. От сърце се чувствам шуменец. И Шумене, велико кореверник, тези чук ти ще крепи да вам мене. Много благодаря на всички вас за това, че зарадвахте Шумен с този успех. На шуменските хандболисти Фикрет Индже пожела шампионски купи и през следващия спортен сезон. Двама болни са приети за лечение в шуменската болница с симптоми на COVID-19 и така настанените стават общо 49 към 10 часа тази сутрин. Това съобщи за телевизия Шумен доктор Йорданка Маринова от лечебното заведение. 34-ма от пациентите са с доказан коронавирус, а останалите все още чакат резултати от пробите си. В интензивното отделение са настанени 3 души, като само един от тях е интубиран. Вчера за лечение са приети двама, а един човек е изписан. През последното денонощие няма починали. През последните 24 часа е регистриран само един случай в областта, вакцинираните вече са 143-ма. Зелени коридори за поставяне на ваксини срещу COVID-19 ще има в Шумен през почивните дни. Имунизациите ще се правят в два кабинета по избор с една от четирите одобрени ваксини. Утре е 12 юни, зелен коридор от 10 до 16 часа ще работи специализирана болница за активно лечение, така да я кажа, частната кардиология в двора на МБАЛ Шумен. А на 13 юни, неделя, ще работи имунизационния кабинет на РЗИ Шумен. Искам да поясня, тъй като има лица, които утре им предстои реимунизация в нашия имунизационен кабинет. Ако желаят, могат да посетят с Балк Мадара да се реимунизират утре там. Ако желаят, могат да посетят кабинета в неделя, където и да им извършена имунизация. Това сме го сложили като съобщение на сградата на имунизационния кабинет, за да могат, нали, да завършат имунизационния си курс. С цел ускоряване на темповете на вакцинация, здравната инспекция е в готовност да осигури и мобилни екипи в населените места, където има достатъчно наброй желаещи да се вакцинират. Повече по темата как ще бъде разгърната имунизационната кампания в региона, гледайте в рубриката ни още от деня след емисията новини.
Безплатни очни прегледи за деца до 18 години и възрастни хора над 50 години ще се проведат в Шумен. На 21 юни от 9 до 16 часа в зала Арена Армеец. Това съобщи в студиото на телевизия Шумен заместник кметът доктор Светлана Маркова. В западната част, това е тази страна, която е към Софийско шосе. Големия паркинг. Големия паркинг, но то ще бъде към залата. Даже сметаме в залата така малко да го направим повече да се влезе, защото ако не вали дъжд, надявам се, че до тогава вече няма да вали, но това означава пък, че ще пече. Така че да бъдат хората, които изчакват да са на сянка. Предварителното записване започва на 14 юни понеделник в община Шумен. Желаещите да се включат в кампанията могат да позвънят на телефон 054 857 655 във времето от 9 до 12 часа и от 13 до 17 часа до петък включително. Комедията «Михал Мишкоет» от Сала Доброплодни ще бъде представена пред зрители на 16 август в Шумен. Постановката е поставила началото на театралните представления в града и в България през 1865 година. Важно нещо, което се случва, ни дадаха възможност да се докоснем до първообраза на това представление, именно оригиналния текст, по който са работили направен отпечатан и преведен от Сава Доброплодни. Драматургичният вариант е на Колю Карагеоргиев, а постановката на Съби Събев. В ролята на Михал ще влезе популярният от театъра и киното актьор Ники Станоев. Благодаря за доверието и се надявам, че оправдае доверието на всички, които ми гласувате, за това, че тази отговорна роля ми поверявате и ми е много вълнуващо ми е. Представянето на комедията е част от събитията, които театърът подготвя за 165-та годишнина от първото българско представление. Своята нова книга «Парче от икона» представи в Шумен поета Тони Телалов. Тя съдържа два цикъла – «Човечност» и «Не ми достигаш бо» с различен ритъм и емоционална тоналност. Втората лиричната част беше причината да започна да мисля за книга, като така се получи една по, бих казал, класическа стихосбирка. Този тип стихосбирки много често се срещат, в смисъл от два цикъла. Първият е малко по-философски, вторият е лиричен. Общо взето книгата се роди сама, но с различни скорости. Скоро поетът получи награда и от национален конкурс за хайко. С какво те привлича хайкото? С какво е по-различно от другия стих? Ами всичко е различно при хайкото. Хайко е поезия на съзерцанието. Тя е поезия на сливането. Тя е поезия, при която човек по никакъв начин не трябва да присъства. Човешкото его е изолирано. Хайко е снимка. Според първите отзиви на критиката, това е най-зрялата книга на Тони Телалов.